Здравейте хора, аз съм Ивайло. Днеска хора реших да направя един клип. Значи хора, днеска си взех един балон и ми вика, че това няма пукане и това. И пукане и там кущене. И хора, навържа съм го съсизал и това сега ще го напълня с вода и ще видим дали се спука. Дайте хора, сега напускаме чешмата, малко е съзяла гаден, но да не го държа аз. Ето хора, стигам до края чешмата и искам да видя какво ще стане. Почва да се надува и искам сега да видим. Хора, мале, балона става огромен. Вижте хора, сега като му направим. Мале хора, вижте какво стана. Това майче е верно. Хора, това си киломът може да се изкара. Хора, вижте. Вижте хора, това майче е верно. Това е верно, да. Това майче е верно. Мале хора, всеки момент очаквайте гърмене. Гърмене. Право ще бъде... Мале хора, това пак е добре хора, това е добре, защото издържа толкова много. Издържа толкова много, мале. Уж няма пукане. Има. Ще хора, не дайте си купувате. Те лъжат сам.